търсиме тези всички цветя. Те са 1, 2, 3, 16 са общо всички цветя. Имаме 64, един стак пръчки, един стак факли, кофи с вода и една желязна кирка. Ето първото цвете. Ето, като намираме примерно така цветя, си ги взимаме и ги засаждаме точно под ето това. Тук. И трябва да стане една лихичка от всички тези цветя. Според мен слънчогледа ще бъде адски труден за намиране. Аз отивам сега да копая надолу. Право надолу, ето тук. Не знам колко време ще ми отнеме, ама копая. Опа, изкъбих си един живот. Факла. Добре, няма да копая с факла. Буквално хора, ако сега намеря диаманти, ще бъде много готино. Първото ми желязо. Не знам как лесно намирам, как го намерих това желязо, ама го намерих. Добре, слагам си една факла и продължавам да копам надолу. Нещо интересно има ли? Не. Опа. Аз си махнах на факлата. Сега продължаваме. Ето още такова. Имам вече 4. Сега го намеря злато. Това ще бъде вау. Една надолу ли се движа? Опа. Аз говоря за злато. Ето златото. Буквално. Ето първото ни злато. После ще си го изпека гъбълстона с дърво. Може и въглища да намеря, не знам. Ето още. Това е най-добрата мина, буквално. Най-добрата от всички 4085 мини, в които съм била. Продължаваме да копаем надолу. Не знам до кога ще копая права надолу, но диаманти! Вау, супер, диаманти! Откъде се взеха тези диаманти? Ето още. Има ли още? Не, няма. Има още! Това е златна мина, хора. Златна мина. Цяла смарагд. Сега ще мога да търгувам с селяните. Откъде се появи? What the fuck? What the fuck? Толкова много диаманти за пръв път виждам. Вау. Аз ще се богатея, ще мога да търгувам цял живот с селяните. Буквално тая мина. Толкова е богата тая мина просто. Навсякъде има по нещо скъпо. Аз вече направя... Буквално вижте колко желязо. Аз си правя моста от камък вече. Аз мога и от всичко да си го направя. Аз съм толкова богата просто. От само една мина. Вау, колко смарагд. Вижте буквално, хора, колко желязо има. Не ми трябваше това да е, ама го взех. Ако не намеря селени, то това ще бъде безмислено да го намеря. Не, желе. Няма да го изкопая цялото, ще си взема примерно един стак. Добре. Имам 14 желязо. Имам ли крафтинг тейбъл? Ужас, нямам дърво. Нямам дърво. Гадното е, че нямам дърво.
трябва ми дърво. Трябва от някъде да намеря дърво. Буквално аз току-що бях при дърво и така не взех. Имам единствено и само пръчки. Трябва ми крафтинг тейбъл. Достатъчно... Боже, това откъде се взе? Маля, как си изкараха едно нещо и изведнъж и така изчезва. Так как ми хаби просто живота. Слайм блокове. Те не ми трябва да, ама... Що точно в пещера? Пак поне нема крипъри. Доста добре. Има прилепи, които са запалени. Трябва да се махна като стане вечер, че тогава съм загазила. Я въглеща. Взимам ги всички. Трябват ми за факли. Сме много дема. Не мисля да слизам надолу. Ще си остана тук. На безопасно. Отивам сега да копам това диамант. Буквално вижте колко такова има. Това... Значи... Това къде се взе буквално? Добре, трябва да спра си отваряме така просто инвентара си. Хора, напишете в коментарите как да си кръстя новото ми магаренце. Което си опитомих преди 5 минути. Преди да почна да снимам. Буквално ще мога да си направя буквално диамантена броня. Уау, не мога да повярвам. Качвам се нагоре. Не мога да повярвам, вижте буквално. Вижте, това е златна мина. Златна мина. Тая мина ще си я запазя. Опа, кой ме бие? Не си го и помисляй ти. Боже, изведнъж как нещо почна да ме бие. Аз изкарах акъла. Какво продължа? Ти, откъде се взе? Откъде се взимаш ти? Това злато мисля, че ми е напълно достатъчно. За диамантена кирка или каквото да е там. Сега да се умитам възможно най-бързо тази пещера за гноми. Най-различни отвратителни същества. Не. Как по-точно... Ето как да се кача нагоре. И трябва да се качвам сега нагоре. Ето тук нагоре. Колко време ще ми отнеме, не ми е ясно. Скачам нагоре и слагам просто блокове. Това пък откъде се взе буквално? Това не го видях. Как по-точно не го видях? Не знам. Това е супер много. Не знам и за какво ми е всъщност де. Има и боя. Също ми дава и боя. Имам чувството, че камъка ще ми свърши. Докато стигна догоре, 100% ще ми свърши камъка. Да се надяваме, че ще бъде ден. И аз трябва и да ям. И до никъде съм си просто. Аз си умирам и от глад сега, ако намеря сел, това ще бъде рай. Чакай малко, трябва цветя да търся. Ми свършиха материалите. Имам 2 такива. Ми свършиха ми материалите, сега продължавам да си копая. Да видим дали това ще ми стигне. Значи това е златна мина. Просто хора, ако я намерите тази мина, буквално вие за 10 минути ще сте богати. Ще можете да си търгувате колкото искате с селените. И нема и да ви пука. Защото вие буквално ще имате всичко, което искате. Диаманти, къбълстон.
Ма я да взимам да спя в леглото, което си направих. Преди да изкочат гадните зомбите и не знам си какво. Аз точно под дървото ли намерих да спя? Сега отиваме на лов за цветя и да се пазиме също. Две от нещата, които трябва да направим. Лов цветя и да се пазиме. Взимам си мотика. Чакай малко, бе, ти къде отиваш? Сега, кой ме... Help me. Убиха ме. Убиха ме просто, поне беше тук наблизо. Че ако не беше, какво щях да правя, щях да умра. Щях да си загубя буквално всичките ми неща. Семена. Мога да примамя пилета. До пилетата са тук. Те паци. Сутринта те буквално не ме нападат. Кирката ми е нужна, супер нужна ми е. Набрах ли си всички неща? Не зная. Добре, отивам натам. Да търся цветя. О, не. Help me. Ми остана да ме убият, какво да правя? То това пък умря, бе. Сега съм на един живот. Вау, не мога да повярвам. На едно сърце и половина съм. Мятам се във водата. О, не, крипър. О, не, избухвай. Умрях. Чем да си събирам нещата. От гадния крипър. Ама не беше много идея и аз да се мятам. Ама... Сега къде ми е кирката? Тя пък е във водата. Какво прави кирката ми във водата? Да не си прави парти. Да не е станало много топло и да е отишла да си плува. Събирам си нещата и се умитам от тук, че не е много безопасно. Събрах ли си нещата? Не знам, не ми пука. Добре, явно съм си ги събрала. Сега мотиката ми си я взимам и тръгвам на лов за цветя. И да убия този гаден паяк, дет ме уби. Той ме нападна. Мога да си направя въдица. Цветя. Нямам такова желание да бия вълците. Да си стоят там кротичко. Супер. Намерих цели 2 цветя, 3. Ама и аз все пак да стоя по-далече от вълка, защото може да ме нападне с тази моята мотика. Вълчо, само си минавам, не ме безпокой, моля те. Няма да ти навредя. Каква е тая поляна с цветя, бе, брат? Братче, каква е тая поляна? Не ще умра в тази вода. Аз си стоя нагоре. И да се пази и от вълците. Щото не са много милички, според мене. Цветя, колкото искаш цветя има. Аз си трябва и да ям, ама... Още цветя. Буквално на 2 метра от това имаше цветя пак. Значи сега, ако намеря слънчоглед, просто ще съм гений. Ще съм... Не знам какво ще съм. Ще съм намерила слънчоглед. Слънчоглед адски трудно се намира буквално. Той трябва да е някъде към слънцето. Трябва да гледа към слънцето, така че лесно може да се намери, ама... Едва ли ще е толкова лесно. Така, 2 секунди слънчоглед. Едва ли ще бъде толкова лесно, ама аз трябва да спра да минавам и по дърветата. Трябва да скоча във водата. Пак не скочих във водата. Бяло лале, вижте. Как така не съм го видяла до сега? И такова, вижте. Значи намерих 2 цветя наведнъж. Супер. Наистина. Вау. Минавам тук по планината да търся. Аз си знам пътя, той е натам. Не, къде паднах?
Майко, изкарах си акъла, като паднах, така си помислих, че няма да живея. Явно ви живях. Още едно цветенце. Аз съм някъде натам, да. Нямам такова желание да скачам от тук-де. Да, ей там съм. Сега трябва да намеря начин как да слезна. Аз вече се намерих. Метам се. Трябва да се пазя много от крипърите. Трябва да си намеря между другото и котка. Защото котката тя ми помага от крипърите. Крипърите ги е страх от малко сладко писи. Не знам какво е това. Отивам да търся сега село. Буквално и там има село. Аз току-що отивам да търся село, ето го селото. Пред очите ми е. Сега да гледам някой да не ме зриви, да не ме убие. Да съм си по-предпазлива. Да, между другото. Забравих, че бях до село просто. Там ми беше магаренцето. Аз не знам на къде отидах. Аз се въртях в кръг. Аз буквално съм се въртяла в кръг. Храна. Супер картофи. Дайте ми ги всички картофи. Супер, има и жито. Мога да примамя некое крава. Примерно. Тям да търся храна с моята мотика. Цветенца. Още едно цветенце. Буквално в това село при кокошките има си хиляди цветя. Кокошчици ще ми пуснете ли? Ако не ще ви се случи и това. Ха. Получих храна. И още едно цветенце. Тук има цветя колкото искате, бе, хора. Значи, не знам къде съм попаднала, на какво село. Пълна догоре с цветя. И не съм ги слагал аз. Аз не слагам цветя никъде. Не харесвам цветя. Щях да умра. Айде, магаренце. Опа. Магаренцето ми. Най-моето. Най-хубавото ми магаренце. Сега искам да излезна, крабо. Искам да излезна, ама без тебе. Иначе ще получиш това. Хе. Тям да търся честове. Човек, тук е имало кон. Аз па съм си опитомила магарето. Грозното миризливо магаре. Имало е кон до мене. Аз съм си опитомила магаре. Не знам как ми е хрумнало това, но ми е хрумнало. Да си опитомия магаре вместо кон. Тук нещо интересно. Толкова какво му лахткам. Тоест такива имам тонове. Какво да си изхвърля буквално от инвентара? Той ми е пълен догоре. И ми изхвърлям пясъка, не ми трябва. Слагам си сега цветенцата. Цвете също не ми трябва, като за начало. Аз тук мога да си търгувам с селяните, колкото искам с моите приказни селяни. Аз имам колкото искам неща, бе, братче. Буквално имам всичко, каквото ми трябва. Сега отивам да си схвърля пясъка от инвентара. Той не ми трябва, да видим дали какво друго ще хвана. Треволяция, ама разбира се. Без треволяци не може. Без треволяци никога не може. Това не е живот, като нема треволяк. Искам да взема буквално само честа. Аз мога между другото те обувки да си ги сложа, бе. Аз ще ги махам, като аз буквално мога да си ги сложа. Това цвете не ми трябва. Заминава тук. Имам ли някакви цвета тук? Не, нямам никакви цветя. Тям да го фърля и него. Преди някой крипър да дойде да ми зариви. Тая къща между другото е идеална, тя от камък. До някъде. Взех хляб, вау. Сега да се натъпчеме. Яш хляб.
Искам честа и панталонките. И меча. Всичко искам. Трябва го фърлям тук, после ще се върна. Миличък за тебе. Няма да те оставя. Неизяден. Сега си слагаме гащи, понеже сме голи. И пак ги фанах треволяци. Просто няма как просто през треволяк. Ето, 7 треволяк. Откъде се взима този треволяк? Значи ако имаше някъде лава, щях да го сложи и да го изгоря просто. Чуйто има тук лава. Печица, супер. 2 години ще цепа, взимам си кирката. Ма чакай малко, защо не оставих цветята? Въженца. Къде се взеха тези въжета, бе? Аз мога и куче да си опитома да си го вържа на въже. Ама за сега отивам да спя. Селянин. Той трябва да изчезне вечер, като е. И аз също трябва да изчезна. И да, трябва да си го намеря това. Значи къде го зарязах това, бе, човек? Трябва да е натам. Да, натам е. Килията на моите кученца. Айрон голема нямам такова желание да го убивам. Да, нямам никакво желание да го убивам. Айрон голема. Искам единствено само да си намеря това, без да ме отрепат. Това единствено искам. Нищо друго. Нищо друго, толкова ли много искам? Аз къде съм сега, бе, буквално? Даже не знам и къде съм. Толкова съм зле. Сега... Ах ти гаден скелет поклет. Гади. И сега ще ми изхъбиш животите. Да, по-добре да си го намеря възможно най-бързо, че те почнаха да се спалват. Значи... Аз нямам и храна, между другото. И отивам просто към селото. Тичай, зомби, тичай, бързо да се махам от зомбито. Бързо, че това ще ме убие. Гадното проклето зомби, то да си стои там да си чака селянина. Аз чем да спя с чуждата къща. Ха-ха. Много съм добричка, наистина. Супер. Буквално... Добре. Трябва ми храна. Тук ще си оставя печката. Тук ще си изпека... Не това. Айрона ще си изпека на въглища. На всичките ми 6 въглища. Слагам го да ми се пече. И сега трябва да имам повече място в инвентара си. Ти си много грозен, да. И какво ще ми дадеш за какво? Нямам въглища. Аз между другото колко такива имам? Какво влезнах и къде влезнах? Значи ако имах такова, ще да е много лесно да си взема този меч. Кой ме бие? Тук има някакъв скелет ме бие. Аз бързо да си се барикатирам ето тук. Трябва ми храна. Аз не имам никаква храна. Ето кой гадняр ме е биел. Аз как така не си запазих ценните неща. Да, ето е тази лисичка. Значи трябва натам да тръгна. Ето е червената, значи съм натам. Пак поне си помня пътя. О, не слайм. Мисля да си мина по дървото.
Малко по-безопасно ми изглежда по дървото, но все пак ще си взема айрон мотиката. Сега трябва много внимателно да скочим. Много внимателно скочихме, ура! Добре, някъде натам би трябвало да сме. Някъде към морето. Дай ми кожата ти. Супер храна, ще се изпека после. Чакай малко, аз се обърках. Обърках се. Къде е селото? Буквално се загубих. Къде по-точно трябва да бъда? Сега ще намеря селото, хора, обещавам ви. Добре, намерих си селото. Това защо го метнах тук? Ако мога да попитам. То стои тук. Ти стоиш... Тук. Ти. Тук. Ти къде стоиш? Не по средата. Ето тук стоиш ти. Това къде стои? Тук стоиш ти. Това къде стои? Тук. Това Маргаритка. Ето тук е Маргаритката. Добре, отиваме към селото. Да гледаме да не се загубваме отново. Защото това няма да е много фантастично. Дай ми кожата си. Да не ми кожи месо. Идеално. Овцички! Ела ми! Супер! Получих храна! Значи трябва да науча, че съм сяла направо. Едно жито ще си взема. Може и една оградка. Това не знам честно казвам колко хляб е. Трябва да намеря пак оная къща. Ето я. Открих я. Колко беше трудно просто да намеря. Но аз къде се заврях, в коя къща, нямам си на идея. Тук ли е? Където го разбих, трябва да е тук. Къде е честа? Привет, Айлен голема, аз идвам с мир. Няма да ме трепеш, нали? Гади, загубих си и честа и всичко. Сега, ако не си намеря и къщата с това цялото, тотално съм загубена, тотално. Просто къде е този чест? Той беше тук. Нещо трябваше да го щупвам. Трябваше да си го оставя цяло, не щупен на 50 000 парчета. Чакай, тук ако липсва печка, значи съм била тук. Тук съм била 100%. Липсва печка, честа го няма. Да, тук съм била. Поредния кон. Как го прави този кон тук? Аз не би случайно да съм някъде долу. Не би случайно къщата ми да е долу. Опа, кой ме удари? Аз сама си се ударих, това е ясно. Да, това е моята къщичка. Помня си къщичката, ура! Мале, колко желязо имам. Ядното е, че нямам крафтинг тейбъл, така че отивам за дърво. Дърво, искам дърво. Тук има дърво, ама не е такова ми трябва. Дърво от дърво. Това дърво е перфектно за чупене. Колко ли време ще ми отнеме да сцепа дърво за крафтинг тейбълта? Ми трябва май 4 дърво, не помня.
Да, 4. 1, 2, 3. Последното. 4. Ура! Сега да си направим крафтинг тейбъла. Аз продължавам да съм си гола и бос, де. Имам 8 такива. Не ми трябват 8 такива. Трябва ми... Аз продължавам да си цепа дървото. Няма какво да правя. Аз нямам и животи, бе. Аз трябва да ям. Картоф. Имам неизготвено месо. Ще ям да се тровя. Ура! Те картофи къде отидаха? Аз продължавам да си цепя дървото, де. Чест дърво. Ура! Крафтинг тейбъл. Си направих. Не мога да повярвам. Имам 2 крафтинг тейбъла, бе. Супер. Това трябва да ми е къщичката, да? Не. Тя имаше и фермичка до нея. Беше ми чудесна къщичката. Тя сели нищо. Не съдят нищо просто. Не мога да го сгъна това в малкия ми мозък. Не мога. Тук ще си сложа крафтинг тейбъла, единия. Айронът би трябвало да ми се изпекал, но не знае. Крафтинг тейбълът не беше много добра идея да си го слагам тук горе, де. Значи крафтинг тейбъла винаги се чупи с крафтинг тейбъл. Не с кирка. И с кирка става, ама така е по-забавно. Айронът изпекал ли ми се? Целият ми се изпекал идеално и са ми останали целите ли въглища. Ще си пека картофи. Имам и жито, бе. Ама той и златото аз трябва да си пека. Слагам картофи да се пекат. Отивам за втора печка. Първо ще спя. Просто като видях това лилавото нещо, откачих. Първо спя и отивам за... Аз пък не излезнах. За какво отивах? Имам ли пръчки? Да, за втора печка. Чакай малко. Къде беше това печкаря? То с печките човекът. Човекът с печките. Къде? Там трябва да е. Да, там е. И дай да видим дали още нещо можем да откраднем, де. Камбана. Искам да я набия. Махайте се, бия камбаната. Извънредно. Махайте се. Спасявайте се. От мене. Хи. Аз къде си зарязах кирката? Къде си зарязах си? Някъде си зарязах гадната кирка. Чакаме да се махне тази гадна реклама. И ще цепим с емералд просто. Кога ще се сцепи това гадно нещо, бе? Значи. Айде сцепи се, бе. Сцепи се, толкова ли много искам? Раз, най-сетне. Привет, Айрон голема. Аз идвам с мирне метрипи, ако може. Тук би трябвало да има чест, да. Тук трябва да има чест. Да, това е друго вече.
Да видим сега какво ще има тук. Всичко безполезно има тук. Но не и това, където ми трябва. Това... Буквално так, те очи не ми трябват. Айрън имам супер много. Аз мога да си направя айрън броня, бе. 34 айрън, злато имам тонове. И ми нормално. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Сега ще ви сцепя. Искам да взема целият чест. Самия чест. Без останалия буклук. Аз какво мога да си схвърля от инвентара си? Това не ми трябва, примерно. Изхвърля го, нали? Да. Взех ли си го? Пак съм си го взела и гати. Това си го хвърлям. Пера не ми трябват. Отивам навънка да го хвърлям. Най-добре в лавата да го хвърля. Тея да не ги имам повече. Най-добре така. Ма и аз да гледам да не изгоря заедно с това в лавата. Ей, смей, че това по-бързо се цепи, между другото. Явно, не ми трябва. Сега хвърлям това и гнусните пера. А защо буквално си ги взех? Това не мога да го проумея. Добре. Трябва сега без аз да умирам да си го изхвърля това и перата, без да ми се връщат отново в инвентара. Имам ли пера още? Просто отивам да сложа цветята. Да, имам такова прещо. Отивам да сложа просто цветята. Това не е логично. Не е логично просто. Не е логично. Аз трябва да мина от другата страна на реката, да. Трябва от другата страна на реката да мина. Там ми е това. Нещо. Дето си слагам цветята и оцелявам в другото време. Аз тези цветя също не знам за какво ги събирам. Да, за една табела и там. Тоест можех и да не ги събирам, само да си оцелявам. Да, ама така е по-забавно. Да, умирам от глад, не мога да тичам. Мога да я, ама умирам от глад. Опа, не. Сега трябва да си сложа цвете. Едно, 2, 3, 4, 5. Махни се, бе, овцо. Добре, аз буквално ми остава само слънчогледа да открия. Сега си отивам пак към там. Трябва да си взема честа. Трябва буквално да си взема този чест. И не знам друго какво да правя. Не знам, чакайте продължение в другия епизод. Там ще измисля какво да правя. Сега мятаме се от тук. Не умрях. Челичката. Кошера е празена. Защо го сцепих? За бога, help me. What the heck? Пак поне си умрях, дето се спалнах. Пак поне умрях наблизо, че бях умрела някъде на майната си. Щях да му мисля после. Да, ето ми ги всички тонове боклуци.
Затова не искам да стоя на няколко живота от смъртта ми. Умрях, дано честа да си стои там. Дано. Не ми се вярва много, че ще бъде още там, ама... Добре, тази пчела не ми е гневна. За сега си подготвя меча. Уи, претрепах се. Не. Чакай малко, тук чест ли имаш, бе? Не, няма никакъв чест тук. Къде това са такива? Ей там. Дето трепе се едно прасе. Не се трепе. То бега. Бега от лавата. Понеже е тъпо. Аз обичам животните, но не обичам и да ги трепят през другото време. И всичко си забрах, което не ми трябва. Ура, не мога да повярвам. Имам си вече и бутушки. Нямам каска, да. Отивам си там до къщата. Имам чувството, че след малко ще се стъмни. Просто затова отивам. Не по други причини. Цветя. Нормално цветя. И затова има пчели наоколо. Значи те пчелите тровят буквално само веднъж. Ако участвате в някакво такова примерно състезание, пчелите ветровят само веднъж. Оселяването в селото е най-лесно просто. Кога се отрепала тази овца? Или е от моите, или не знам. Затварям си вратата за всеки случай. Това, тук какво съм изпекла? Да, картофи пеках. И да, трябва ми храна. Спри да се печеш буквално. Спри! Аз имам още една печка, бе. Тя ми е тук. Лесна работа. Сам си още една печка да си... Къде ми е печката? Аз не съм си я сложила тук, бе. Да си мрънкам. Още една печка и още една такава. Какво да си сложа? Това не ми трябва. Мога да си направя въдица, бе. Това не ми трябва. То горе за всичко друго ми трябва. Това не ми трябва. Една кожа също не ми трябва, де. Аз бързо да си взех каквото ми трябваше. Тук ще сложа да си пека златото. 7 злато. Вау! Не мога да повярвам. Сега крафтинг тейбъл ще си крафтна една въдица. Ама не така по този начин, де. Ама не така по този начин. Аз пак си имам поръчки. Не знам честно казано какво направих. Добре, това така май трябваше да стане. Май така би трябвало да стане. Не, трябва ми още едно. Още една пайжена. За сега си крафна. Примерно кирка. Или меч, който и да е там, може би и брадва. И не мога да си крафна. Тях се крафтваше брадва, за Бога. Значи тази пайжена не ми трябва. Да, така се крафтваше брадва. Идеално, имам си брадва вече в инвентара си. Имам 3 брадвили. Вау, не мога да повярвам. Имам злато, такова, всичко безполезно имам. Това стана вечер. Златото ми се изпекло. Сега ще си направя нещо златно.
нещо като златна броня. Не знам. Сега ти пак тъпа реклама. Така, предното село го зарязах и се преместих в по-добро село. Както трябва. Гей, златна каска имам. Да, трябва ми единствено броня. Как се правеше броня? Така би трябвало май да се прави. Да, май би трябвало така наистина да се прави, де. Момент, да си сложа шлема. Златна каска, тази ще си я прибера тук. Би трябвало така да се крафне. И ми ще се върна хора, като го си крафна диамантената блузка. Както виждате, си я крафнах. Имам ли дърво? Не, нямам дърво. Трябва да ходя на лов за дърво. Първо да спя. Трябва да отида на лов за дърво. Не знам какво ще може би. Да, на лов за дърво трябва да отида. Първо брадвата да си взема. Трябва ми дърво за щит. Да, за щит ми трябва. Трябва ми щит. Не, help me. О, не. О, не. Събирам някое дърво, де те не ме виждат. Трябва да излезат на слънцето, за да умрат. Да, дървото по-лесно се цепи с тази брадва. То колко дърво също ми трябва за щит? И не знам да събирам възможно най-много. То това си умря наведнъж, 2 пъти. Беше много лесно как това си умря. Не знам колко. Мисля, че 9 дърво ми е напълно достатъчно. Айде още малко да събера. Но да не ми се щупи брадвата. То аз имам още брадви. Добре, 14 дърво мисля, че ми е достатъчно. Шанс да си загубих къщата. Ето я. Откъде се взимат тия крипъри? Гати, развалиха ми ливатката. Help me. Мале, това как ме изстреля. Просто бързо искам да си влезна в къщата. Спасих се. До някъде. Трябва ми хляб, за да ям. Трябва да ям. Добре, се едно това ще ям. Това е малко отровно, де. Ама нищо. Мен това не ми пречи. Дърво. Мисля, че така се правеше щит. Не, май не е така. Как се правеше щит буквално? Не знам как се правеше щит и не ми трябва и да я знам. Трябва ми пръчка. Как се правиш? Ще направя една въдица. Ако не мога, значи да си направя въдица. Добре, сега.
трябва да убия още един паяк. Да, отивам да търся паяци. Просто. Храна. Идеално. Картофки, семена. И ми развалиха фермата. Как ги мразят тези крипъри, значи това ми бядски много демидж. Ти ли ще ме стреляш? Ти, най-големият тъпчо на света. В момента за какво тръгнах да търся? Да, паяк. Къде да го намеря този паяк? Това ми е въпроса. И пажина от какво се прави също? Не става ли от вълна? Или от легло? Което не ми трябва легло. Не става ли така? Селянин, проклетия селянин. Убих селянин. Супер. Има ли нещо тук? Не. Нищо, което не ми трябва. Просто сега искам да скоча от кулата, ама не знам как да го направя. Скачам. Умрях! Едва ли умрях. То всъщност, аз ако умирам, то за какво за ми неща? Перфектно. Чакай бе, стой. Ти на мен ми трябваш. Месце. Искам да видя аз как изглеждам всъщност. Това не е моята къща. Това не е моята къща. Аз нямам крава в градината, която пасе и се опитвам да я убия с меч. Това ми даде супер много кожа. Цели 2 кожа. Не мога да повярвам. Цели 2 кожа. Супер. Въобще не се радвам за тези. Чакай малко, аз си загубих къщата. Да, тя е натам. Чакай малко. Нямам никакво желание да влизам тук, тук някъде имаше такова. Спалнати 2 такива. Ето този. Той явно ми ги е взел. Кой ме удари? Лами бе. Селяни, лами, чакай да те хвана. Хващам те. Кой ме уби? Пак поне не се спалнах някъде на майната си. Кой ме уби буквално? Селянинът ли ме уби? Ябълчица, трябва да ям. Не трябва да ям. Не съм гладна въобще. Тук си загубих всички ресурси. Някъде на майната си. По-лесно ще ми е да ги намеря просто. Да, трябва да ги намеря. Няма как да не ги намеря. Някъде там ме спалнаха и ме убиха. Гадния селянин. Исках да освободя козиците от него. Ама със смърт. Хи. Пак поне не умрях. Не мога да ям сега. Махни се бе, селянин. Само до тебе ми е сега. Не искам да търгувам с тебе, не искам. Не. Ще трябва примерно от тук да се качвам. Той сега ще ме последва, разбира се. Ето ядната лама, която искам да взема. Събирам си всичкия багаж, който ми го изхвърлиха. Аз буквално колко неща съм имала. Награда, крафтинг тейбъл. Да, трябва да си го... Чакай малко. Защо си го хвърлих? Давам си блуза, паста, панталони. Не знам друго какво ми трябва да ми е напълно достатъчно. Един меч, искам да си сложа тук меч. Явно не става.
Виж ли си то крафтинг тейбъл? Трябва ми пръчките. И айрона трябва да си го взема също. Още едно въже. Имам вече 2 въже, мога някой да си залъже и да си го мъкна до вкъщи. Ура! Тая лама, тя буквално си е влезнала вътре. Тя е толкова тъпа. Вързвам те, да, искам да те вържа. Давай, лама, давай, миличка, идвай. Идваш в къщи, да. Не е много безопасно вкъщи, да, ама идвай. Давай. Аз си дума, като за начало трябва да си намеря. Привет, Айрон Голем, аз само си водя моята лама. Нищо не й правя, нито я влача като някакъв селянин, както правих преди това с гъзнилника. Не знам. Слетящото ми седло, както те бих останалите, това трябва да е вкъщи. Да, това е вкъщи. Как си познах как това е вкъщи? Крипъра си гръмна тука. Аз щях да го убия, ама той си гръмна. И да. Айде, мила ламо, влизай вътре, влизай, трябва да те сложа. И да ти взема каишката. Зехля, да, зехля. Бай. Съжалявам, хора, но този епизод ще трябва да свърши. До следващия път. До следващия епизод. Номер 2.